Привет, YouTube! Здравейте, YouTube! Здравейте, YouTube! Предполагам, знаете, ние сме Никола и Стан и днес ще говорим относно една много интересна, предполагам и нашумява тема в момента покрай един мултимилионер бъдещ. При това все пак посетите ни в Instagram и в Facebook. Цъкнете кампанка, subscribe всичко на нашия канал, защото YouTube вече малко се шегува с нас и не излизат известия, когато пусне нов клип. То като цяло YouTube се шегува май с много ютубъри, но да. Но това така че от време на време проверявайте контента на любимите ви ютубъри, тъй като YouTube просто не пуска нотификации поради една друга причина. Не знам защо. Но да се върнем на темата днес, а тя ще е липовона. като... И всички други подобни магически добавки. Да, всъщност темата ще е по-скоро за това, че хората предпочитат бързи и лесни решения нали, да вземат добавка, отколкото натрупат ето тук знание, това е добавката им. Но какво по-перфектно време от това да говорим точно сега, при положение, че една шумяна добавка липовон покрай нали, този мултимилионер бъдещ. И затова ще говорим малко и за тази добавка конкретно, като тя се състои от нали, тя е на билкова основа, това е... Разбира се, когато е натурално е билково, винаги е по-добро, задължително 100%. И е безвредно, смисъл това, по това, че като кажа, че е билкови, хората се казват... И мухоморките са натурални. Това не е смешно дори, защото има хора, които спатят от това, но... Абсолютно, да. Това, че примерно има натурални гъби, които са отровни, нали, не означава, че са полезни. Липовонът, това е тази добавка, също какво представлява, тя на билкова основа наистина е така. Две са билките, гръсиния, съставки, да, са, гръсиния камбоджа, да, и втората беше секундосалновия, худия гардони. Да, ние сме творили всъщност examin.com и това е може би един от съветите ни всъщност към вас е винаги да мислите критично, ако съмнявате за някоя добавка, влезте има безплатни сайтове, може да прочетете на ви. И всъщност този продукт се основава на две билки. Едната не върши нищо, а другата не върши нищо и е вредна. Смисъл, че да. Реално не е окей. Реално, ако погледнете гръсиния камбоджа, това, което показва проучването е нулев ефект. В каквото и да е отношение, няма просто нищо не се случва. А при другата билка всъщност има увеличаване с историческото кръвоналягане, увеличен билирубин, повишен пулс и повишени чернодробни ензими, което генерално за някой човек без медицински проблеми или с определен медицински проблем не е добра идея. Може би има някакво приложение в много тясни ситуации, но определено тази ситуация със сигурност не е горене на мазни диета. Да, и като цяло е... води до гарене, замаяност, смисъл странични ефекти, които не са много окей, а пък положителен ефект е много сравнителен. Така че по принцип, ако трябва да питате нас дали трябва да купите добавката или липовона, ми отговора е твърдо не и напоследък виждаме всъщност доста реклами, не знам защо, нали, доста активизирали, примерно реклами на Сармс, ние наскоро правихме и... Да, в крайна сметка всъщност знам защо, защото разговаряме с доста хора всяка седмица и това, което сме забелязали, е, че всички търсят бързо решение и въпреки, че много пъти са си купували Сармс, айде в случая Сармс е нещо по-ново, но всякакви добавки за отслабване, всякакви магически рецепти и така нататък, се случва така, че горят едни 5-10 кг, качат ги обратно и телесната им композиция даже не особено променена, така че просто се движат назад, напред-назад в кал и не могат да потръгнат някакси. Завъртат колелото, лично с Никола сме водили разговори с хора, които са на по 40 години, примерно 20 години се борят със своето надолно тегло и са пробвали добавки, пробвали са тренировки, някои хора са пробвали изоб. И причината е точно, че те не са мислили в дългосрочен план, като са взимали всички тези решения. Примерно купили са да речем липовон, окей, пиеш липовон, да речем, че дори ти помогне да свалиш тези 5 кг, които обещаваме, 5 кг без тренировки, между другото и без нищо. Което е абсурдно. Да речем, дори ти помогне това нещо, окей, свършва опаковката, ти виждаш една празна опаковка и какво правим след това? Вършаш тези 5 кг. Абсолютно. Или трябва да купиш пак липовон. Така че ти си зависим от една добавка, която нали, не работи, но да кажа, че работеше. И ако този човек беше замислил по-рано в дългосрочен план, примерно като беше на 20, какво трябва да променя, за това да постигна дълготрайни резултати? Не краткосрочни благодарна добавка, а дълготрайни резултати. И истината е, че трябва да инвестираш тук няма да свърши, предполагаме, че няма да свърши, няма да го изпразниш нали, мозъка си. И тези знания ще останат в смисъл до живот. Това е, добавката е една инвестиция, която е за месец, докато ако инвестираш тук в знанията, тези знания са
до живота, сега поне забравя. Както се казва, вместо да си купуваш риба, научи се как да я ловиш. Абсолютно да. И имам подобен ефект между другото при тото милионерите, които печелят и изведнъж се назовават за супер много пари и ги губят, защото не знаят как да ги управляват. По същия начин, когато някой не знае как да управлява своето лично тегло, дори да постигне някакъв бърз резултат, той ще бъде изгубен, защото ни умения липсват и този резултат няма как да устойчи при тези обстоятелства. Абсолютно да, затова нашия съвет е не мисляте в краткосрочен план, която добавка да си вземете или пък като цяло, ако видите, че треньорът ви, тъй като предполагам много хора, които искат да свалят килограми, се свързват с треньор и нали, примерно слушат за това как, нали, всеки има главен елемент и може да прецени кой, понякога мисля, кой е с камера, кой мисли за това как те гледат като, като касичка, която нали, си плаща subscription всеки месец. Тръскате с глезените и да, падат нали, статинки. Да, купи си липовон, купи си това, купи си онова. И реално, ако този човек не ти дава решение в дългосрочен план, трябва да се замислиш, бе, този човек смисъл, аз постоянно трябва да работя с него. Мисъл, постоянно трябва да ми е треньор. Ако този човек, не ти дава нужните знания за това да продължи след това сам, то значи той иска да си вързан вечно за него. И което според мен не е окей. Okay. Затова отново мислете в дългосрочен план. Това е едно от най-важните неща. Да, един пример, какво би отличил един човек, един треньор по-скоро, който помага на своите клиенти по такъв начин? За да може все пак да има и някакъв практически съвет. Например, да речем, ако вашия треньор не ви казва защо е направил тази програма за вас. Мисля, каква е целта на програмата? Ако не ви казва какво списат хранителни режими и така нататък, то се гледа едно кри от вас. Защо кри? Защото не иска знаете тайната, нали, какво прави той, нали, там първият. Пише на хартия, нали, някакъв режим, нали, все едно е някаква супер странна рецепта, която само той знае комбинация от храни и такива магии, което нали, няма такова нещо. Ако той би крил нещо такова от вас, то най-вероятно не иска да научите как да се справяте сами след това. А всички знаем, че мисъл, кажете ми, кой нормален човек работи с треньор примерно 20-30 години? Аз не познавам такъв. И може би професионалните спортисти, но при тях е въпрос на или всичко или нищо. Да, тук говорим за хора, не, които искат да станат фит, да речем да свалят 10-15 килограма и да ги задържат тези килограми са фит цял живот. Mm-hmm. Ако искаш да си фит цял живот, ти трябва да поддържаш това, което ти е помогнало да стигнеш, но и трябва да си фит цял живот. И ако това е нали, този треньор, с който ти тренираш, трябва да тренираш цял живот. Ако той не ти каже как да го направиш сам, няма. Mm-hmm. Да. Или да намериш някой друг. И от друга гледна точка, пък според мен най-важното нещо, което трябва да търсите, е обратна връзка. Защото в крайна сметка, ако някой не ви предоставя информацията, която вие питате, всеки иска да знае, абе, защо тук 7 дни в седмицата правя кардио на гладно и ям по 3 изпарения от хладилник, примерно, не се храня нормално. И ако треньора не може да се обоснове да ти каже, сега виж причината е такава, дългосрочен план се случи това и това, а просто ти кажа ми, пи тази добавка, защо да я пия? Виж в интернет, примерно. Или помага с апетита. Това не е обичайно. Виж ми в Инстаграма. Там да, пише. Да. В Инстаграма пише, минус 5 кг за месец, без тренировки. Това е. Да, но за другото това звучи абсурдно. Дори да свалите 5 кг без тренировки за един месец, ако не тренирате и свалите тези 5 кг, най-вероятно част от тях ще са мускулна маса. И го рекламира човек, който тренира в зала, между другото. Да, което не е най-доброто нещо за телесната композиция, да не говорим, че 5 кг за една дама, да, която тежи 50 кг или за един мъж, който тежи 100 кг са различно е, да. Много сериозна разлика. Процентното съотношение. Още тук вече нещо липсва и не мирисва. Не е както трябва, да. Но проблема е, че точно хората в повечето случаи, големия процент от хората са малко наивни, не информирани, което е напълно нормално сега. Ма ние двамата с тези са били същите. Да, абсолютно всеки е бил. Не си мисля, че ние не сме били такива. Абсолютно, да, всеки е бил така, и аз съм се подвеждал, и аз съм си купувал някакви такива, нали, помня, бях си купил Селмас, някаква добавка. Е, аз още помня, си купих първи протеин и направих трепер. Си колеса, сега колко мускули си качил право. Сега ако ми види баща ми, какво ще си кажа? Тук няма мозък повърх в дрехите си. Да, и това са фалшиви вярвания.
В смисъл, наистина има адски много фалшиви вярвания и треньорите не помагат всъщност. В смисъл, треньорите дори продължават да насажат тези фалшиви вярвания. Например, този треньор, за който не споменах в началото, за мултимилионера, който ще става скоро. Нали, той, като му гледаш в Инстаграм, той е пълно с някакви такива фалшиви реклами на точно на това, скори 5 кг без тренировки. Това е точно фалшиво вярване, което той иска да... Вие вече го имате и той го дохранва, в смисъл... Да, захранва тази... Илюзия, че да. Може да се получи. Докато истината всъщност е, че няма как да се случи без труд, в смисъл тренировки, диета. Това е, в смисъл, че ако беше лесно, всеки щеше да го прави по дяло. Наистина. И много важно, може би, това, което ние може да ви дадем като съвет е, тъй като и ние с течение на времето сме го разбрали и се усъвършенстваме, то, че реално е важно тези неща станат навик. И не трябва да е трудно и да е гадно и да е лесно. Всеки си мисли, че когато почне диета, в смисъл има негативна конотация дори с думата диета. Диета за повечето хора означава нещо лошо, мъчително, гадно, което аз трябва да оцеля тук 90 дни, на 91-я ден мога да изявам 3 пици най-накрая. А истината, че това нещо трябва да стане част от вашето ежедневие. Може би няма да ви предостави резултати бързо, но трябва да започнете с малките неща, които натрупвайки се и ставяйки навици с течение на времето се умножават и дават сериозен резултат. Защото по-добре да свалиш 5 кг за една година, обаче да си стоиш 5 кг по-надолу, отколкото 5 кг този месец да ги качиш другия месец, да ги свалиш по-следващия и така реално дори хората, поне с тези, с които ние с тази разговаряме, се демотивират. Чувстват се като провал повечето пъти и са постоянно в едно състояние на духа, че нещо са счупени, че не става нещо, нищо от тях и така нататък, което естествено не е вярно, просто когато човек няма посока и не знае какво да прави, наистина е малко по-трудно, но тренировките, диетата трябва да са забавни, трябва да са готини, трябва да са лесни, доколкото е възможно, сега за някои хора е супер лесно. Да. Всички знаем хората, които свалят на 3500 калории, буквално могат дори да не си следят енергийния прием. За други хора е много трудно, да. Просто такива са обстоятелствата, но не е невъзможно в нито ни случай. Ако го направиш, ако мислиш, че това е трудно, ако мислиш, че е трудно. Примерно да. Да речем, за мен може да е трудно да спра да ям свинско кърмо. Да. Примерно. Но трудно ли е за някой, който е мюсюлманин? Той просто казва, аз не ям свинско. Да. Точка, това е. И трябва просто да, това да е част от вас. В смисъл, аз съм човекът, който тренира и примерно не яде дюнер всяка вечер или не ходи всяка вечер на клас. Примерно, това е част от вас. Това е. Няма или. Нещо, което е свързано с промяна на идентичността, е много мощно и ние се опитваме да го предаваме на хората в нашата менторска програма. То е реално, че. Както и ние имаме ментори за тази работа. И ние имаме ментори между другото, че. Реално, ако взем някой човек, който от цял живот си повтарял, аз не мога, на мен е трудно, аз съм човек, който се отказва, няма как да очакваме дори с най-добрата програма и режим той да се справи. Но ако успеем да променим идентичността и начин на мисъл някой човек и го накараме, то същия човек, който е седи по цял ден в офиса на работа, яде, пица, защото от цял живот си казва, че има слаба воля и така нататък, и го накараме да се идентифицира с определена идентичност. Примерно аз съм спортист, или аз ходя на фитнес, или аз се грижа за себе си, или аз съм човек, който се грижи за здравето си в офиса. Нещо такова простичко, той всъщност сам почва да търси решения. Тогава може дори мен и стан да ни няма, но ние ако сме направили тази промяна в начин на мислене, т.е. човек автоматично, понеже неговата идентичност е така, че той е спортист, че той е спортягата в офиса, започва да чете, да се интересува, да прави подобрения сам. Както когато питаш някой веган, даже няма какво да го питаш, няма как той да приеме да яде животински продукт. Той е веган за Бог, в смисъл, кой ще го кара да не яде. Не и ни. Неговата идентичност е, че той не яде животински продукти и затова и самото движение набира скорост, защото хората се асоциират с тази идентичност, я възприемат и след това я спазват. Абсолютно да. Ако трябва общим, наистина трябва да мислим дългосрочен план, фокусирайте се, мисля, имате глава на рамената и преценете сами за вас дали този човек, който е пред вас, продавайки или какво, ви мисля доброто, в смисъл така сме дали. И каквато е до друга добавка, ние наскоро направихме клип и за Сармс. Да, с Вико Таско, да. Както аз винаги шегувам в нашата Facebook група, единствените Сармс, които приемаме в нашата Facebook група са Сармите на Балви, друго не приемаме.
Общото да. И според нас това, което трябва да направите, е да инвестирате в знания и в дългосрочни решения, тъй като знанията ви няма да ги изпиете, няма да ги изведете, те си остават във вас. В смисъл, това... Най-много да надградите. Да, и ако имате пък знания, тогава ще може да отсявате и повече дори такива фалшиви вярвания, като нали, отслабай за 5 кг. В смисъл, че никой от нашата група, примерно никой от нашите клиенти няма да повярва на това послание, че може да отслабим с 5 кг за един месец без тренировки и сам с помощта. Защото сега присъхваш, аз при време получах спам от естествено фалшив имейл на доктор Гошо, приема се тая. Шок! Ужас! Виж този таен метод, който изплаши докторите в Западна Европа и свали 17 кг за един месец. Висъл, това е отвратително, това трябва да е подсъдимо направо за мен, защото продават наистина. Да, в смисъл, възползват се от хората, от тяхното незнание, от... Нали, всеки иска да изглежда по-добре, че са по-добре и да е здрав и така, но това е тема за друг клип. Просто, ако искате да пробвате да инвестирате в знания, ние сме, как да кажа, имаме доста линкове долу в описанието към нашия сайт, към Инстаграм, наистина сме навсякъде, така че ако искате да черпите знания, може да намерите линкове долу в описанието, да се свържете с нас за разговор. Или с друг треньор, на който имате доверие, да. Просто инвестирате в знания, а не в добавки, които в повечето пъти някои от тях нямат смисъл. Сега има такива, които може да имат някаква полза. Абсолютно да, инвестирайте в знания, питайте, смисъл, питайте тренера, защо, ако нали, не за нас, нали, няма значение с кой ще работите, питайте тренера, защо го правим това. Ако не може да ви отговори, има нещо странно. Ако не иска да ви отговори, пак има нещо странно. Дори да е откровен и супер честен и кажа, бе, наши прочето го е това, не съм го пробвал до сега, имам някакво усещане, че може на тебе да ти пасне, готов, отворен си да експериментираш, това е признак за това, което казах по-рано, обратна връзка, обаче поне знаете какъв е замисъл, а не просто го кризваш в пръста и гледаш откъде е духа вятъра и абсолютно, да, абсолютно, да. Ами, мисля, че това е за днес. Надявам се клипът да ви е бил полезен, да ви е харесал, да не си купувате безсмислени добавки, да инвестирате в знания, да мислите критично. Да станете милионери. Да, и да внимавате с немки, така не с тетене от Германия, както и да. Да. Всички разбрах за какво става. Просто посетете ни в Instagram, Facebook, пак казвам в YouTube. Цъкнете камбанката задължително. Да. Цъкнете subscribe. И след с нетърпение всичко, което ще казахме. Казахме ли? И казахме. Окей. Значи това от нас. До скоро. Следващия клип ще се види. Peace out.